Добре дошли в рубриката Менажиране на нашия WordPress сайт от DH Studio. Приятно гледане! Сега ще ви покажа как може да качате файлове и по-точно документи в секцията Профил на купувача. Както виждате, за момента няма никакви добавени документи. Отваряме административния панел и отиваме на страници. Така. Тук виждаме страницата Профил на купувача. Натискаме на Редактиране. Под това съдържание, понеже няма да го изтриваме, натискаме Enter. Ще добавим нашия тестов документ. Добавяне на медиа. Upload Files или добавяне на файлове. Избор на файлове. Избираме файла, който ще прикачим. Документ.doc. Word-овски документ. Току-що бе качен. Тук в заглавие ще напишем как да се показва в страницата или по-точно какво да е името на линка. Документ-линк. Примерно. Натискаме добавяне в страница. Ето го и линка към нашия документ. Ако искаме да се отваря в нов прозорец, маркираме линка и натискаме ето на тази котвичка. И натискаме така. Отваряне на линка в нов прозорец. Обновяване. Сега е необходимо да обновим и страницата. След като обновихме страницата Профил на купувача, отиваме в сайта Профил на купувача, за да видим нашите промени. Обновяваме и виждаме линка. Натискаме. Той се изтегли. Сега ще го отворим. Ето, всичко работи.